Точно да помага на дядо. И аз съм внучка му ли? Бабата. А, бабата. Дърпали, дърпали и не могли да я изварят. И тогава кой дошъл? Пепа. Пепа и Джордж. Дошла внучката. И там по прасенци и ония. Какъв беше заек? Не знам. Кучето и папата. Кучето и папата. И дадо папата. И... 2.22. И баба пасенци и дадо. Твоя тати прасенци. Тати кана си сину. Кой? Не. Кана ли? Кана нормално. Нормално? Нормално. Им защото има правила, които трябва да се спазват. Защото ще го глобят. Ще го глобят, ако не спазва правилата. Трябва да слушам кучка, докато кара. Защото иначе го накажат. Ти като не слушаш градината, как те наказват? Нали? Това е жега пак. Не, не знам. Как ще казвам? Казвам, че съм го завъртял пак на топло, да не пак остане пак студено на децата.
нататък. Ето един малък мост. Баяша покара. Да, да, да. Виждам ги от тук даже още. Татко, стига си врякал, бе. Ще те сваля от колата. Ето ще оставя примечките. Казах ти 100 пъти. Искам да слушаш. Аз да ти спаля. Ти не можеш да ме пипнеш. Защото така ти казвам. Не искам да врякаш. Казах ти днес 100 пъти. За какво? Казах ти днес да ми викаш. Да пак аз не опитам. Казах да клепнеш на вънта. Не, да. Нали ти казах да клепнеш? Да, слушаш. Да би обърнах да се разкрива. Да. Може и да го оставят. Не. Тук е приятно нещо. Нещо ще има. Ако е бил за станция. Не, не. Е доста. Ще пътеше за телефон. Кръгово. Топло и лъвчето и тигърчето, всички животни, където ги видяхме миналия път, са ги прибрали на топло.